Добър ден на всички. Добре дошли на нашата пресконференция след неформалната среща на министрите на туризма от Европейския съюз. Имам честа да ви представя българския министър на туризма госпожа Николина Ангелкова, госпожа Алжбета Бенковска, европейски комисар по вътрешния пазар, промишлеността, предприемачество, малките и средните предприятия, и господин Зораб Поликашвили, генерален секретар на Световната организация по туризма към ООН. Давам думата на министър Ангелкова да запознае със съдържанието на днешната дискусия. Госпожо министър, заповядайте. Благодаря. Добър ден на всички от мен. Проведохме първата по рода си среща, неформална среща на министрите на туризма в рамките на българското председателство на Съвета на Европейския съюз. И това, което основно обсъдихме, бе свързано с ролята на туризма в икономиката на всяка една от нашите страни. Колко е важна тази индустрия за всички, създава изключително много работни места и е повече от 10% от брутния вътрешен продукт на Европа. Това, което голяма част от делегациите се фокусираха, бе свързано във възможностите за създаване на условия, които да подобрят качеството на туристическия продукт, най-вече условия, които да регулират така наречените платформи, Airbnb, също така да се създаде допълнителна свързаност в региона, не само между отделните столици, но особено тук на Балканите. На срещата присъстваха и Западните Балкани. Знаете, че и Турция, знаете, че те са изключително важен приоритет в рамките на българското председателство, така че коментирахме и тяхната интеграция, особено в туризма. Тя вече е направена. Създаването на съвместни продукти туристически за далечни пазари, включително обсъдихме и възможностите за финансиране на туризма, особено пред предстоящото обсъждане на новата многогодишна финансова рамка. Хърватският министър на туризма дори направи така едно доста иновативно предложение за създаване на Европейски туристически фонд. Разбира се, идеи, които предстоят тепърва да бъдат обсъждани в различни формати. Но вярвам, че дискусията беше изключително успешна и сега ще продължим и по време на конференцията. Благодаря. Благодаря, госпожо министър. Думата има еврокомисар Бенковска. Thank you very much. First of course, I want to thank Minister Ангелкова for organizing this conference. It was even more important because Bulgarian presidency invited also representatives of the Western Balkans and the neighboring states, neighboring countries. So it was a very interesting exchange of views. Of course, mostly the same challenges, but of course in a view of the next MFF and of the next financing, it was very interesting and very important. And of course the challenges are still the same. So digitalization, skills, as you may probably have heard me before, skills are extremely important. Promotion, we started a month ago EU-China Tourism Year, and this will be a huge chance also for Bulgaria and this region in Europe. So very interesting first exchange of view between ministers. I very much appreciate it, and I hope this will be continued during the next Austrian presidency, as it was told. Благодаря, госпожо комисар. Думата има генералния секретар Поликашвили. Good morning. I want to congratulate Bulgaria for this excellent opportunity and EU presidency, because it's really successful. We have tourism like number one and top agenda during the presidency, and I want to thank Minister Ангелкова for this excellent opportunity. We had, as Commissioner Bienkowska mentioned, and I want to thank you, your presence here, it's too important for us, for all of us, and we had 2 hours very interesting discussion. We discussed, and this was, I think, one of the first result-oriented meeting. We discussed very interesting and new ideas how to collaborate. We have numbers of ministers attending this event, and it's too important. We discussed how to develop and how to reach the best quality in the tourism sector. We talk about digitalization and startups, which is the future of tourism, and I think as the main message of this event is, united we stand stronger, and I'm sure that
This concrete meeting will have some concrete results in the future, and our presence, United Nations World Tourism Organization, it means the full support, and we are here to help, to discuss, to share the ideas, and after that to go forward and to work together. Thank you again, dear Minister, thank you. May I, one sentence, yeah. Because we had also a representative of the Committee of the Region, and it's very important for us also to work on the at the regional level. I have not mentioned it, but it's important yeah. also to say this. Thank you. Благодаря ви. Става време за въпроси и отговори. Както знаете, представяте се с името и медията, за която работите. Моля за кратки и ясни въпроси, тъй като сме много ограничени във времето, Българска национална телевизия. Петелина Катанска, Българска национална телевизия. Споменахте, че финансирането е много важно с оглед на предстоящия бюджет. Да кажете нещо повече за това. И също така ме интересува и когато говорим за Европа и Китай, какви са очакванията ви, какво ще бъде постигнато на срещата днес. Благодаря ви. Към кого е въпросът ви? Of course, we are in the middle of the discussion of the next MFF. As you maybe know, if not, I will remind you that European Commission presented the guidelines a year ago or a year or something ago, how to use different sources of European funding for tourism, because we do not have for now separated lines for tourism sector. But of course, it depends mostly on the European Council. That's why the member of the European Parliament, István Ujhely, who was with us, really urge and plea on the member states also to discuss this sector as a potential to be funded under the next MFF. Of course, nothing excluding tourism sector from funding, but we do not have for now separate line. I do not know whether it will finish or not, but the most important is the level of financing, because the tourism sector is very wild, and it also have a very very strong impact on different sectors and different parts of the value chain. So it's important also to have substantial funding and substantial budget, and use it in the best possible way. Because if, for example, there was one thing that's been discussed was transport. Of course, it's not tourism sector. But of course, without transport, without proper airports, without roads, we cannot really attract and welcome more tourists to the country. The other issue is sustainable tourism. You probably know that in some member states, in some cities, we have the situation where people do not want more tourism. So that's why we need to promote lesser known directions and lesser known places, and places not only capitals and not only the cities that are most visible on the map of Europe. So this is a very wild subject, but I think if we discuss, because of course we have the issue of Brexit also, we need to have substantial MFF, substantial next budget, and then the money for tourism, whether it will be directly focused on tourism sector or whether it will be spread around, it can be used very, very wisely as we proposed it in our guidelines a year ago. Additionally, I will add that we are going to work closely with private sector, which is too important today, and yeah. all this project yes, we are talking about is directly connecting with private sector, with employment, and I think tourism is one of the best receipts for employment, and we will collaborate very closely with private sector, which is too important today. This is another source of funding you asked, and we have, for the moment, we have around 535 affiliate members, which is not too big numbers. Affiliate members, I would explain that these are private companies, and I'm sure that, unfortunately, we don't have any Bulgarian companies in our affiliate members, and I would love to have numbers of private companies dedicated in tourism sector, and I'm sure that all these projects mentioned, digitalization and startups, will be financed
also as a, from the external sources, also from the private companies and maybe financial institutions. Други въпроси? Радио КД. Вероника Янкова, Радио КД. Министър Ангелкова, вчера заявихте, че Турция се нарежда на четвърто място сред водещите страни за входящ туризъм у нас. На 17 май ще се проведе среща на високо равнище тук в България с Европейския парламент България и Турция. Как би се отразило върху туризмът и икономиката на Европа и България, евентуално до присъединяване на Турция към Европейския съюз? Благодаря за въпроса. Говорейки за Турция, да, тя е изключително важен пазар за България, особено в сектор туризъм. Повече от 636 000 чуждестранни турски туристи са посетили страната. И разбира се, Турция е наш съсед и изключително добър партньор и важен както за икономиката на нашата страна, така и разбира се за всички други секторни политики, които правителството води. За да може една държава да се присъедини към Европейския съюз, е необходимо да отговаря на редица условия. Знаете, че процесът и диалога между Европейския съюз и Турция е изключително интензивен. Включително и на 26 март под егидата на българския премиер и президент на Съвета на Европейския съюз Бойко Борисов ще се организира среща на високо ниво в Варна с присъствието, в присъствието на господин Юнкер, на Доналд Туск, на Таяни с Ердоган, така че ще могат да се обсъдят редица условия и всъщност политики, на които следва да отговори Турция, така че максимално да се доближи до присъединяването. Смятам, че това е важно. Турция е важен наш партньор и затова и особено в сектор туризъм присъствието на министъра на туризма и културата днес на тази среща в Турция е така важно за нас и за бъдещето ни сътрудничество. Очакваме и тази година да имаме ръст от турски туристи, не само зимата, което така, където основно посещават нашите зимни курорти, но и през лятото и целогодишно. Благодаря. Благодаря. Други въпроси? Румяна Стоилкова, БТВ. Можете ли да кажете към министър Ангелкова, възможно ли е, например, директен полет България-Китай в контекста на това, че имате дискусия за Китай? Как виждате потенциала страната ни да привлече повече китайски туристи? Неотдавна коментирахте на широк форум в Западна Европа, че Китай е огромен потенциал за Западна Европа. Именно Китай е изключително важен не само за България, той е важен и по отношение на Европейския съюз и на Европа като цяло и затова в днешния панел ще обсъдим възможността за представянето на Европа като една дестинация по отношение на китайските туристи и също така създаване на съвместни туристически продукти. Именно по този начин смятаме да привлечем повече китайски туристи към България, объединявайки усилия с други държави членки и със страните от Балканите. Вчера по време на срещата ми с министъра на Хърватска, той направи предложение да се включим към тяхните съвместни пакети, които изготвят със Словения. Със сигурност ще го направим. Готвим такива и с Турция, и Гърция, с Румъния. Така че това е един от начините ние да привлечем допълнително китайски туристи. По време на срещата миналата година на 16+1, която се проведе в Будапеща и на двустранната среща между нашия премиер Борисов и премиера на Китайската народна република, господин Кацян, се взе решение да се обсъди изключително така и на експертно ниво и в по-тясна комуникация възможността за създаване на директна авиолиния между София и Пекин. В момента водим разговори, разбира се, предстои още много работа, за да може една такава линия да бъде реализирана, но аз се надявам, знаете, че и втората половина на тази година сме домакини на форума 16+1 на ниво държавни правителствени ръководители. Надявам се до тогава наистина да имаме конкретика, която можем да съобщим, но работим изключително интензивно в тази посока. Благодаря. Благодаря ви. Доколкото виждам, нямаме други въпроси. Това ми позволява да приключим днешната пресконференция. Благодаря на участниците и на всички за интереса. Благодаря. Thank you.